Здравейте, приятели! Днес ще играем Stumble Guys. Нека да започваме. Ще си избера някой митик. Този ме кефи много. Нека да започваме. Приятели, ако ви харесват такива видеа, ударете лайк, абонирайте за канала и оставете коментар под видеото. Да ви кажа, пред лятото започваме да правим бази по реките и да играем криеници с няколко мои приятели, които имат също YouTube канали, за да може да стигнем 100 или 200 лайка. В миналия ми канал имах 220 абоната, но ми баннаха акаунта. И сега снимам от този акаунт, който го имам. Това е любимото ми ниво Honey Drop. Може и да не се вижда много хубаво, но за сега това ни е камерата. Аз съм много добър на камера и ми харесва много. Долу издълбаха вече, който падне мъртъв. Бях накусан. Успяхме и сега ще играем за коронка. Падна ни се бот баш. Това ниво също е едно от любимите, но най-любимите са Honey Drop, Lava Rush и Laser Dash. Това ми е напред. Както ви казах, днеска се върнахме в акаунта ми, защото преди акаунта ни се беше бамнал и не можахме да влезем от него. Но най-вече влязохме в този акаунт. Това е първото ни игрално видео от поредицата на тези видеа. Не спечелих коронката, оставаше ми малко. Сега нека да влизаме към това игра. 15 токена. Нека да видим на мисиите. Ще дадем 10 джема да вземем и това. Сега ще сменя скина. Ще играя с Mr. Beast. Нека да започваме. Ще играем на това. На него съм добър, но преди бях добър. Сега само падам. Не съм толкова злекът за първи път. Пишете долу в коментарите ви как мислите. Тя купчета са ми любими. Ще се пробвам без да се удрям тук на това да мина. И точно накрая се ударих. Минахме тук. Може би ще се квалифай. Как ме бутна нагло. Не. Може и да не се квалифайтнем. Май няма.
Приятели, май няма, тук е така бутаница. Не успяхме. Нека да ходим към следващата игра. Приятели, ето я и третата игра. И мисля това да бъде последната игра като за първи път. Ударете лайк, абонирайте за канала с камбанката. Нека да започваме. Не да вземем коронката. Не последна игра, последни може би 3 игри, ако успеем. Съжалявам, че не се вижда хубаво на камерата, но... О, не. И, приятели, успяхме! Това ниво е... На мен изобщо не ми харесва. Но може и да успея. Добре, качили се. Това ниво изобщо не ми харесва, приятели. Много са го развалили. И станало е много гадно. Може би няма да успея. Те всички са пред мен, освен този. Тук сме. О, не. Може и да успеем, не знам. Може би, май не. За квалифайдам 3 човека, но аз няма да се квалифайдам. Да. Еми, приятели, това беше края на видеото. Ако ви е харесало, ударете лайк, абонирайте за канала с камбанката и... А от мен, чао!